Свет царства, много спор. Бог зове ни към любов. Народът спори, раздели се, сърце от сърце отдалечи се. Но Бог казва: слушай мен. Мир избирай всеки ден. Мир, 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 Бог дава мир. Мир, мир, мир в моето сърце. Когато спорът дойде пак, нека кажа тихо: спри. Ще простя и ще обичам. Божи път ще избирам. Мир, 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 Бог